Здравейте! Днес ще разгледаме нещо свежо. Наръчника Джей книга от Мишо Микс. Тък му излязъл. Ще се опитаме да извлечем най-важното за всеки, който иска да стартира или пък да се развие като диджей. Защото май не е само да пускаш песнички, има си и изкуство, и някаква отговорност. Да видим. Ами да, точно така. Важно е първо да разбереш основите, преди да се хвърлиш на техниката и практиката. Добре, да започнем оттам. Какво всъщност е да си диджей? Според книгата, сигурно не е просто да натискаш плей. О, съвсем не. Всъщност, книгата набляга на това, че диджеят създава цялостно преживяване. Усещаш хората, водиш ги, превръщаш просто едни песни в нещо, живо. И не става дума само за твоя вкус, нали? Ага. Трябва да уловиш момента, да го оформиш за всички. Това си е отговорност. Всъщност, ти буквално създаваш спомени. Звучи логично. Добре, практически как се започва? Говори се за оборудване, лаптоп, софтуер. Да, в книгата се споменават основните неща. Серато, трактор, Virtual DJ пък бил по-лесен за старт, а рекордбокс свързан с Pioneer. После, ясно, контролер или плеери, слушалки, микрофон и най-важното – музика. Обаче тук има един интересен съвет, нали? Да, и то много практичен съвет, бих казала. Да започнеш с това, което имаш или можеш лесно да намериш. Не е нужно веднага, да се изръсиш за най-скъпата техника. По-важно е да научиш софтуера, да събереш музика. И най-вече да практикуваш. Уменията са преди техниката, особено в началото. Скъпия контролер сам по себе си, не те прави добър диджей. Ясно. Имаме техника. Градим умения. Къде можем да се изявим? Книгата споменава няколко полета. Да, и те са доста различни като изисквания. Примерно сватби, частни партита, там говориш много с клиента, трябва да си гъвкав. Разбирам. В клубовете пък и друго. Там е миксиране, енергия, да държиш хората на дансинга, онлайн, радио, стриминг, супер начин за практика и да те чуят повече хора. Споменават се даже YouTube, TikTok сетове. Значи дигиталното присъствие е ключово днес. Абсолютно. Което ни води до брандирането. Ето тук става наистина интересно, защото май доста хора го подценяват. В наръчника се говори за избор на артистическо име, дават примера Мишо Микс, лого, професионална снимка, активност в социалните мрежи Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, дори уебсайт. Това си е почти като да градиш фирма. Защото то до голяма степен е точно това. Не е само картинка, лого. В днешния свят, който е пълен с информация, твоят бранд е начина да те забележат. Той показва кой си и колко си сериозен. Книгата правилно подсказва, че днешният диджей и е медиен продукт. Без бранд си невидим. Почти невидим, да. Колкото и да си добър технически, разбира се, това е опаковката. Вътре трябва да има съдържание, музика, умения. Добре, и за финал наръчника дава и няколко, да ги наречем, малки тайни за успех. Подготовка преди всяко пускане, грижа за техниката, постоянно учене. Споменава се хармонично миксиране. Това е да подбираш песни в сходни тоналности, за да звучи по-гладко. Ефекти, интересни преходи и нещо важно – уважение към публиката и записване на сетовете. Тези тайни всъщност очертават пътя към това да си професионалист. Ученето то няма край в тази сфера, а записването на сетове е критично важно. Не само за реклама, а най-вече за самоанализ. Да се чуеш отстрани. Точно. Това е най-добрият начин да видиш къде можеш да станеш по-добър. Значи, ако трябва да обобщим от Джар книга, излиза, че да си диджей е някаква комбинация от техника, усет към хората, малко маркетинг и най-вече страст към музиката. Именно. Всичко тръгва и се връща към любовта към музиката и желанието да я споделиш така, че да въздейства. Техниката, брандът, това са просто инструменти. Връщаме се пак към идеята за диджейството като изкуство, като създаване на преживяване. Да. Което всъщност повдига един интересен въпрос за размисъл. Отвъд перфектния битмачинг и готиния бранд, каква е твоята уникална музикална история? Каква емоция искаш да предадеш? Какво прави точно твоят глас,
твоя музикален прочит, различен и ценен за хората, които те слушат.